преди много години, 2008 година, се запознах с Франко Ферари. Това е един човек, който е шеф на Коверчано. Бяхме поканени от България по УЕФА. Там обясни покрита, открита топка. Аз тогава се прибрах в България и бях очарован. За първи път в живота си осъзнах какво представлява сянката зад гърба на защитника, зоната, която ти покриваш с позицията си. Сега сме 2024-та, значи 15 години по-късно. Аз ви казвам, че ако аз се запозная с хора и трябва да им кажа нещо за футбол, ще правя винаги и само една лекция, която ще ви изнеса сега на вас, разбирате ли? Просто не защото не знам друго, а защото няма как да говорим за друго, преди да говорим за това, което ще говорим днес. Съответно, идвам на Франко Ферари. Нещо, което искам да ви покажа, защото аз без това нещо никога нямаше да стигна до там, докъдето съм. Това е един клип, в който примерно започва клипа така. Ние всички сме треньори, имаме нещо в главата, но никой не знае какво точно имаме предвид, защото явно не можем да го обясним. Съответно, треньора си разбира играта и иска да я обясни. Обаче играчите са халхабер. Те, никой от тях не може да схване за какво става дума. Днеска темата, която трябва да обсъдим и да вкараме в главата на играчите, е Раус Аузлен Декуншатен на немски. Как да излезем от сянката на покритие? Това в България никъде не се преподава. Сега като го видите, ще видите, че всички видим го знаете. Нали? Така. Не бе, няма да се притеснявате и глупости му да си говорим. Аз почти ги изрежа от видеото. Вие какво мислите? То, няма да е сурово. Така, слънцето пече и тогава, когато то огрява дървото, тогава зад дървото се получава една сянка, на която ние отиваме, за да може да се предпазим от слънчевите лъчи. Нали? Ние отиваме там да се предпазим от слънчевите лъчи. И ако прие, че слънцето е футболната топка, и моля? Ние не искаме да се предпазим от футболната топка. Така, ако приемем, че слънцето е футболната топка, а лъчите са траекторията, която топката може да мине, топката може да мине по край дървото, но не може да мине през сянката на дървото. И ние това нещо можем да го разглеждаме и във фаза атака, и във фаза защита. Ако го разглеждаме във фаза защита, Декуншатен е сянката, през която топката не може да мине. А как да излезем от сянката на дървото е тактиката в атака, как да излезнем от зоната, която защитава защитника с позицията си. Der Deckungsschatten entsteht hinter einem Gegenspieler, weil du den Ball nicht durch ihn durchspielen kannst. Das schauen wir uns jetzt. Така. И ето го примера. Ето е топката, пуснахме лъчите, осветихме защитника и нашия колега е застанал плътно зад гърба му. Реално топката не може да мине, нали така? Това, на което и дете от 10 години нагоре да го покажете, ще го разбере. Разбирате ли? Няма начин по-добре да бъде обяснено. Затова не ви го обяснявам по начин, по който Франко Ферари ми го обясни. Аз съм взел този клип, нали, на немеца, защото според мен всеки един треньор е длъжен да го обясни на децата, не да му ви кара, открий му се, ай ми ни наляво, ай ми ни надясно. Сега ти не виждаш ли, стяп ли си, разбираш ли? То детето не може да го види това. Но след като му визуализирате по този начин, след като му го визуализирате по този начин, ето го, той вече е Раус Декуншатен, вече е вън. И аз, когато отидахме с него в Барселона, получих прозрение. На 30 години, след 30 години, къде на 30 години? След 30 години във футбол аз получих прозрение. Тоя клип го имам много преди това, докато бях в Германия. Но в Барселона те играят всеки ден 3 на 1. Всеки божи ден го играят 3 на 1. И аз не вярвах. И като го гледах клипа, го повярвах. И почнах да го играя всяка тренировка, играя 3 на 1. Защо? Защото няма нито едно друго упражнение, в което да имаме един човек, който владее топката, един, който да го пресира и двама, които да трябва да дадат линия на подаване вън от сянката на опонента.
На тая база ми е формулировката за наша, тяхна, открита и покрита. Докарам ли я до покрита топка и затова в Спартак Пловдив тяхна покрита топка е условен сигнал за отборна преса. Какво значи това? Това означава, че щом един от нас е покрил топката, това означава, че няма да има дълъг пас, защото насякъде е сянка. Това означава, че вместо да ходим 11 на 11, налазваме зоната на топката, правим чисто предимство за сметка на далечните безопасни зони. И ако в този момент, този ма предаде, и падне от игра, принципа на кръстово дявол на Фергюсън. Какво е принципа на кръстово дявол на Фергюсън? Фергюсън е казал така, с едно кръстово дявол не си в състояние едновременно завиш главата и краката. Ти правиш избор, дали да завиваш главата или да завиеш краката. Но никога не можеш да завиеш и двете едновременно. Затова никога не трябва да допускате открита топка и по време на открита топка да отивате към топката. По време на открита топка, какво правим? Организираме се в защитен блок между собствената си врата и топката, за да можем да дебнем следващото подаване или дрибъл, с които топката ще стане естествено покрита. Затова в Спартак имаме ред на отнемане на топката. Започва се от тяхна открита топка, най-напред редуцираме терена. Как редуцираме терена? Много просто. Най-мързеливия го пращаме на топката. Го пращаме на владеещия топката. Тогава следва пас към другия централен защитник, то остава на него. То остава на него, не мърда повече. Защо? Защото първо е мързелив и няма свърши работа, второ вече играем 9 на 9, трето вече паса към ония бек става труден, защото той взима малко аванс и топката ще трябва да ударите. Следващия пас става предвидим. Ние го дебнем този пас вече. По време на паса от този централен защитник към този бек, външния отива и скъсява. С цел да покрие топката, а не с цел да я отнеме. Ако отнеме, това е бонус, няма проблем. Но ако я покрие, тогава вече имаме условен сигнал за преса. Тогава всичките налазваме. Следващото вече ще има подаване или дрибъл, но ние вече сме осигурили човек повече да подсигуриме или да пресираме по време на паса и организираме контратаката там. На базата на това, че знаем какво е открита и покрита топка, ние изискваме от децата начална преса, отборна преса и ред на действие по време на тая преса. Нали? Открита топка е сигнал на отбор, защита да се прегрупира и така нататък.